Ще направя малка презентация на нашата линия, за да говоря за всеки възел и всеки детайл от оборудването на нашата автоматична линия. Това е реакторът, в който приготвяме гела. Сега насочвам към електродвигателя. Вътре са монтирани острията и моторът смесва целия обем гел, който приготвяме с лопатките. Този реактор има водна риза, а също и термомашина, която помага да се запази температурата, за да не се нагрява въздухът в стаята. Чрез специални нагряващи маркучи гелът влиза в резервоара в капсулатура и също се връща обратно в нашия реактор през връщащия маркуч. Това се прави, за да се поддържа топлината на гела вътре в нашия реактор през цялото време. Работим с агар материал, който изисква повече от 90 градуса отопление. Ако сложим само един отопляем маркуч, тогава вътре в него материалът може да се охлади и да ни блокира да се движим. Затова повдигаме материала един по един маркуч в резервоара на капсулатура и през втория маркуч отново изхвърляме излишъка в нашия котел. Този електрически шкаф осигурява регулиране на температурата на отопление на нашите отопляеми маркучи. Също така се регулира скоростта на подаване на гела в нашия резервоар отгоре и устройството, което регулира самата температура на гела, който готвим, както и скоростта на въртене на лопатките. Чрез отопляеми маркучи всичко влиза в нашия капсулатор. Пред вас е GMP, версията на нашия капсулатор. Изработена изцяло от неръждаема стомана. Всички ъгли са заоблени, което осигурява удобството за почистване на мивката в съответствие с стандартите на GMP. Нашата камера е запечатана, което елиминира навлизането на всякакви замърсяващи частици вътре. Вътре имаме топлоизолационен материал, който осигурява поддържането на определена температура. Сега ще ви разкажа за дизайнерските характеристики на капсулатура GMP. В горния панел има пълна система за управление. Има регулатори на температурата на транспортното масло, масло, което се поставя вътре в капсулата. Сега се показва температурата на околната среда, но когато програмираме нашия капсулатор да работи, ние задаваме температурите, с които искаме да работим. Ако вашият материал масло или животинска мазнина се нуждае от отопление, нашите резервоари, които са в задната част на капсулатора, също имат система за водна риза, водна баня, която ще затопли материалите. Сега използваме високопрецизни регулатори, които ви позволяват да регулирате скоростта на движение на материалите в нашата система. Тоест, специални помпи регулират скоростта на подаване на материала, който се превръща в обвивката на капсулата, и материала, който се поставя вътре в капсулите. Това значително улеснява точността на дозиране и вие, като зададете определени индикатори на устройствата днес, можете да стартирате това в същия режим на следващия ден. Възпроизвеждане, кажете, това е всичко. За да видим процеса на работа на капсулатора и формирането на самите капсули, използваме специални стробоскопични лампи, които позволяват пулсацията на светлината да ни покаже какво се случва при формирането на капсулите. Капсулите идват с толкова висока скорост, че са повече от 24 парчета в секунда и са визуално незабележими, но когато включим стробоскопа, това ни дава възможност да видим как се формират самите капсули. Сега процесът на производство на капсули не е стартиран. Просто ви показвам принципа на работа. Можете също да превключите режима на осветление на вътрешната камера, за да видите целия процес. Полукръглите ъгли осигуряват лесно почистване, което отговаря на стандарта GMP. Отвътре и отвън са от неръждаема стомана. Този материал е подходящ за производство на хранителни и фармацевтични продукти. Можете лесно да получите всякакви разрешения за използване на това оборудване във вашето производство. Долната част на камерата е запазена за охладителната система на транспортното масло.
Вътре има специална кутия с двойна стена, вътре в която охлаждащата течност се изпомпва с помпа и цялото транспортно масло се охлажда в тази кутия. Ако е необходимо, това може лесно да се изключи, източи, почисти вътре. Вътрешните ъгли на тази кутия също са с радиус, което осигурява удобството на измиването им. Сега ще ви покажа дизайна на този резервоар за охлаждане на транспортното масло. Тук имам подобен капацитет в ръцете си. Това е с двойна стена, с радиусни ъгли от неръждаема стомана, контейнер, в който охлаждащата течност се движи по вътрешните стени и тук се намира транспортното масло и се извършва интензивно охлаждане. Тези, които познават нашето оборудване и са виждали предишните дизайни, ще оценят това техническо решение. Използваме специални силиконови подсилени маркучи, които ви позволяват да получите висококачествени продукти. Те се демонтират лесно и са много меки. Виждате ли, сега го усуквам. Но в същото време те са сертифицирани, имат европейски сертификат и ние ги инсталираме в нашия капсулатор. В нашия капсулатор използваме два резервоара. Единият поставя маслото или рибеното масло, което искате да напълните в капсулата, а вторият подобен резервоар от 18 литра съдържа гела. Системата в капака е направена по такъв начин, че да осигурява непрекъснато подаване на гел или капсулиращ материал към нашите резервоари по време на работата на оборудването в продължение на 24 часа. Обърнете внимание на качеството на този резервоар, той напълно отговаря на изискванията на GMP. Има полукръгло дъно, радиус, които позволяват отвътре и отвън да почистват и измиват тези резервоари. Тези, които са видели миналите ни резервоари, ще бъдат приятно изненадани от напредъка, който постигнахме по този въпрос. Също така направихме удобни странични дръжки, за да премахнем и поставим резервоарите, пълни с гел и материал, в нашия капсулатор. Това също е изключително удобно и ние изпълнихме искането на нашите клиенти, за да направим този процес възможно най-удобен. Ще демонстрирам още веднъж как гел се прехвърля от нашия реактор, от нашия контейнер със смесител към оборудването. Забележете, два маркуча излизат. Единият се поставя в резервоара и от същия резервоар с връщащ маркуч се връща в нашия реактор от връзката на връзката. Също така имайте предвид, че на обратната страна направихме пълна защита срещу контакт с горещия материал на водната баня. Тоест, ние го изолирахме и направихме защитен панел от неръждаема стомана. Също така електрическият шкаф е изработен от изцяло неръждаема стомана, вътре в който са всички наши електронни устройства. Обърнете внимание на всички компоненти на немското производство. Честотни регулатори, всички видове електронни компоненти, всичко това в съответствие с високите изисквания на европейския пазар на оборудване. От задната страна има компресорна система, система за охлаждане на транспортното масло. Той е затворен за безопасност, затворен с защитен капак. Перфорираните отвори позволяват циркулация на въздуха, охлаждане и поддържане на определена температура при помпи и друго оборудване, което се намира отзад. Много съм горд от резултата, който постигнахме заедно с моя екип. Зад гърба ми е резултатът от няколко години изследвания, работата на нашите дизайнери, технолози. Досега нито една компания не предлага вегетариански капсули. Това е много интересен продукт. Надявам се, че ще оцените нашите усилия, ще станете наши клиенти и ще изградите бизнеса си заедно с нас. Винаги се обръщайте към мен, с удоволствие ще отговоря на всички ваши въпроси. Всичко най-добро, аз съм Роман Цибулски.